по-добре в мен, отколкото тук. Моля за малко, беше за минало. Монстър! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Human Fall Flat, където продължаваме с вторият и финален епизод на нивото с гигантската кула. Разбира се, ако искате още такива епизоди с монстъра, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Също така, преди да продължим, искам да благодаря на партньорите ми от WinBet, че ми предоставят моя промокод в техния сайт, именно HEX. Благодаря на него, ако сте нови потребители, може да получите първоначален бонус до 100% или 200 лева или евро, ако акаунтът ви е в евро. При вторичен бонус до 50% и при трети отново до 100%. Разбира се, вие не играйте казино, ако сте под 18, а сега ви оставям с епизода. Айде, целия вътре! Влезе! Но оставаше да не влезе, еми на тука. И сега, добре, паркурската част. Нема да игра, ти добре ли си, бе? Браво, монстре! Защо му не скача? Пак това питам, защо не скача? Споко. Аз съм за тебе. Мале, за първи път падам по това нещо. Аз мисля, че това трябва да го направя на ръж. Би! Дебък, сакатото! А! Чакай! Раз, два... Хванах се! Добре. Чакай, аз искам да се по-друска по верешката. Се по-друсаш, не бой се, батко. Батко, бе, не бой така да ме зарязаш. А, аз обърках, аз обърках хода. О, не! Добре, хванах се и за другата. Е, сега това тука ще е много трудно. Хванах се! Мене нищо не може да ме затрудни, не се. Сега обаче имам едно питане. И то е, на къде съм. Говоря на въпросите. Добре, видях на къде съм. Чакай ме! Чакам те, айде! Няма те чакам. Да, брат, те ти ще ги размандръсвам, не мога да се мине от тях. Да, да, съм ти виновен! Ми ти? Кой? Как да мина от това? Друсичкащото се. Опа, така, ето ти сейф. Мята се мята майното. Не знаех, че има сейф. Така. Аха, скипнах пред тебе. Супер. Сега трябва да се хванем за това и да се изстреляме, предполагам. Чакай ме, чакай ме, не се фащаме. Мене ма се моля, помогни. Бързо идвай. Помогни ми, трябва да. Няма да ти. О, бе, човек, бе. Чакай. Пани ме губят. Але, излизай. Парти, тюфлека. Чакай другото, чакай. Ей, наглец. Давай, хващай се. Хващай се, маймуно! Така. Ми щупиш кръста, е. Чакай сега, внимавай, внимавай! Пускай! Стой, не скачай веднага! Давай, бързо, бързо! Пусни ме, бе! Пусни ме, бе! Монстър е! А, как ме откъсна? Леле, къде ме? Ще те убия! Ще те убия, къде ме изстреля! Паднах! Добре, помогни ми, Васе. Няма да коментирам. Аз съм още там. Къде там? Ми там. Са падам обаче за той. А, ми тука съм. Сега сте чакам. Чакай ме. Успях да се призема обратно тук. Да. Бави, ще те хвана. Ще те хвана. Давай да знаеш, имам ти доверие. Къде се метна да не мога бързо, хвана? Бързо, бързо. На, напред сме, напред сме на това. Тука. Ам, или пък не. Това се пани ми главата. Да. Искаш ли са да видиш Симба? Помогни ми! Е, нема такова там. А сега за какво са ни тия кашони, ако не е тайна? За да мина през дупката. Не можаш. Но май за това наистина. Ама аз ще мога да мина през дупката ти, ако не можеш. Не бе, трябва да се качим отгоре на веригата. Аха. Да, верно. Така, чакай. Оле, това саше гадно. Еми, до сега не е имало чак толкова извънземни неща, които да не можем да минем. А не, че да не мога да го минем, просто няма време. А, какъв е този сейф, който направи на веригата, ако не е тайна? Не знам. Оле, мале, чакай, че човек, това е много хлъзгаво. Не! Мале! Мале, лошо ми е. Моля ти се, господи.
Господа на веригите, помогни ни. Добре, минал. Чакам. Ти го минам, аз май. Добре. Мале, мале. Абе, Васе. Чакай се, остава тук. Чакай, чакай. Има още, добре, чакам те тук накрая. Опа. Опа. Готово. И сега? На долната или? Не напреде, бе. Ма пусти ме. Не мога, ще падна, ако те пусти. Пусти ме. Добре, ето на тука се мети просто. А. Брат, гледа сега къде ме заклещи. Да падна, давай. Чакай. Ох, май. Те хвана. Добре, хвана ме. Нагоре. По пръчките. Ех. Мале, знаеш, че трябва да се качим на върха на това нещо. Да. Аз ще ми помагаш главата. Не, няма, ти става твоя глава. Не ме за главата. Ама тук няма къде да те вдигна, бе. Имаш, има, има, давай, дигай. Оп, дърпай, дърпай. Е, че си просто, гледай, ще му обесиш, бе. Дигай. Не мога да се дигна, ти ми дърпаш всичко. Чакай. Гъзих се като... Давай, пусни се. Добре. Мале... Не, това не е истина, моля да се дръпни ме. Дръпни ме тук. Върни се, моля. Ти не си добър. Давай. Аре, бе. Абе, не дръпни малко, бе. Чакай. Не. Няма да дърпам повече. Е, мога да се наложи. Там няма как да те издърпам. Съжалявам. Може да стори, може да се изправи на криво хори нон-стоп, нека дърник. Ох, чакай, че сълзи ще ми текнат. Гледай са. Ох. Добре, аз съм на тръбата. Идем аз. Изчакаме една тръбата. Две години по-късно. Монстър е, колко ракия си изпил днес? Само една. Малка или голяма? Е, голямата. Ох, добре, направи го. Аре, надолу. Чакай, чакай! Нагоре сме, не сме надолу. Ами е ясно. Опа. Аз се тя... А то това винаги ли? Не. Добре, тука сме, тука сме. Още е, батерии ни трябват. Чакай, ето ти батерия, за пути е друга батерия, освен тази. Добре, с ръката. Профис. Ева, Васе, ела да ти покажа как се прави. Ева тук е, ева тук е. Ева тук е. Ева тук е. А, това е сансьор, трябва го активираме. Ева тук да ти покажа как се прави, за какво ти е енергия, като е това е повече от достатъчно, гледай. Ей това, гледай. Ти си не добре, бих казал аз. Така. Батерия. А, дупка. Ясна дупка. Ще я разширим, така. Дай му жега! Я? Захранваме! Не, не, не! Дърпам ръчка. Чакай бе, рано е за ръчката! Виж, трябва да го напълним догоре, напълни го, дърпай! Дръпна. Ето сега ще излезе от тука батерия. Ми... Може би трябва да го държа? Дай нагоре, не надолу. Чакай, знам, знам какво ще стане. Влез там! Ей, гочеку, това ми е моето басейнче, гледай как съм застанал! Може би трябва да го направим точно, чакай малко. Защото аз го увеличих твърде много. Стой. Я пробвай върна. Ето така. Нищо не става за сега. Чакай. Ох бе. Я. Не, стой. Е, да се е смъкнал тук. А, не мога да изляза. Изляза. Не мисля, че е това. Чакай, аз насочи всичките към едно към друго. Сними. Не става, не може на тука, не може на тук. А, ето, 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 ето. Стана, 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 направих го. Да, верно е било на зелено. Стой, не го пускай, пусти, спри, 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 спри. Ами... Не бе, подигни го веднага, дигни го веднага, веднага го дигни, шелефика. Дигни го веднага. Дигнах го. Ще отивам да врат на кранчето, няма да стане. Не. Излезе батерията вече.
Не, момче, няма плеска. Еми нищо, сега ще направим още една, стой вътре. Стой вътре, стой, лес. А, чакай, чакай. Давай. За аз тебе... екранчето малко може би не е правилно още. Правилно е, ама за тебе не иска. Съжалявам. Не трябва да... си батерията. Наляво сме. Знам, че да проверя дали има нещо насам. Няма, няма, аз проверих вече. Има. Няма. Има. Няма. Има. Така. Караме тъс батерия. И отиваме надясно, за да търсим другата. Има насам, ама аз... А не, чакай, не знам дали е насам нещо. Аз я виждам другата батерия. Тя си е така, насред нищото сложена. What? Леко да няма путнеш само. Така, взех я. Опа. Не, не. Разкали този стол. Ще хвърля батерията. Ще хвърля стола. Хвърляй го, какво ме интересува. О! Хвърлих я! Не! Батерията! Не, няма да я стигнеш! Няма да я стигнеш! Взех си я! Не, не си! Чакай, май ти взех друго! Твоята батерия май ти взех, добре! А! Правилната е! Успях да те надхитрия! Вкарваме! Надхитри, бе! Не! Ох, брат! Не! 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 Хванах въшки! Няма да влезе! Няма да влезе! Не може! Ще влезе в тебе тогава! Е по-добре в мен, отколкото тук. Не! Ще те обеся! Ще те убия! Зарушаваш отръшване! Кой направи тръшването, а? Не! Не! Къде отиде батерията? Парис! А, не, тук е! Лети! Стой! Не, батерията ми! Батерията ми! Къде е батерията ми? О, шит. Май, аз загубих завинаги. И! Добре. Безпроблемно ще преминем. Абе, разкарай се, бе! Сидиас! Дай ми я! Смигъл! Дай ми я! Добре, бе, дръж, вкарвай я! Гледай, че си... Андроид такъв. Моя е победата, айде вътре. Тос пък. Айде, чао, монстре. Уи! А! Може ти попитам как не се иска. Чао! Цъкна червения бутонайк. Чамбъл. Ми, продължавам си нагоре. А, така ли? Тя батерията при кое? Еми, не знам, аз съм си горе вече. Мамка му не можа да я дръпна на време. Така, ами аз мисля, че тук е големия финал. Взимам си батерията обаче. Взимай си батерията. Аз след час батерията, погледни ме, подскачвам от батерията. Виж ме? Къде бе? Летя някъде надолу, погледни, огледай се насякъде, аз летя. Ама няма, аз съм в затвор. А, брат, мога да летя в играта, о мага. Чакай, леле. Ако намериш батерия, не прави нищо с нея, докато няма взема аз. И сега след като отворихме този капак, какво трябва да стане? Ето тук има две батерии, трябва да... Нещо се активира там. Слизам. А, горе са двете батерии. Монстре, ей тук горе има две батерии, виждам ги. Да, защо не мога да се хвана тук на ръба. И тъпа игра малумна. Този бидон най-вероятно ще ни потрябва. Чакай, виж. Гледай какво ще направя. Ако го блъсна, дали няма да се взриви? Помощ! Помощ! Минах! Ама не, това... няма да паднеш! Едва го прокарах от тук. Ей, тук трябва да се вкарат тия батерии. Добре, стигнах до пръчката. Ела ми помогни да вкараме шибания контейнер. Ще ти вратна кранчето, бе. Това защо е счупено? Мога ли да питам? Не. Така. Аре бе, контейнер. Давай. Пътувай натам. Чок. Чоки. Давай, чочко. Сега ще взривиме света.
Добре, първият контейнер е готов. Така. Гледай са, бум! Бум! А! А! Монстър е? Как е пошизната кръчилка? Ама там няма нищо! Има кранче, бе, нали ти казах? Това кранче няма да ти послужи за абсолютно нищо. Те за нещо ще послужи, най-вероятно. Така? Тая пара обаче нищо не мога да направи. What? Добре, качих се. Кранчето съм. Браво. Въртия. А, виж! Това е за паркура, виж какво се върти. Погледни към мен. Къде бе? Аха! Което... Фак. А това трябва май да не изстреля към паркура. Чакай. Чакай, ще вкарам още едно такова. Ела. Я мисля, че сега трябва да го изстреляш. Чакай. Чакай, разбрах го, стой. Май. Може. Поп. Чакай. Карам го. Карам. Давай напред. Айде, де, това човек е много досадно. Ех. Не. Ай, сега трябва влезе. Не! Аре, моля ти се влез. И май влезе. Оп, готово. Карах го. И сега? Сега? Нищо. Аз го бъгнах. А! То не може да се затвори си. Оп, готово. При мен отиде, хванах го. Не бе, то не ни трябва това. А, някакво парченце тук дойде при мен и има си парче. А другото шо не се изривява. Чакай. Взривиха се и двете, ти трябва да ме насочиш. Ей, сега ще го направим. Айде бе, герой бе. Още едно засилване ми трябва. Добре, горе съм, така. Монстре, насочи ме. Изкачам. Не се хванах. Влизам. Втори опит. Хванах се. Държа. Чакай сега. Еми, малко ще ми е трудничко, ама... Добре, направих го. Мисля, че ще мога да взема едната батерия. Да. Само това. Готово. Горе съм. Взимам едната. Къде трябва да я поставя? Леле, май се самогих! Трябва да се метнеш долу. Ето там, за тебе. Леко. Да. Мале, за малко ще да падна в лавата. Той да го врата на другата посока. Така. Мале да влезе. Добре, влезе едното. Така. Чакай да го затворя, за да не стане фал. Готово. И идвам пак. Горе долу съм го насочил. Насочил съм го, дай. Само не разбирам тук каква е идеята по принцип, какъв е начин да се качиш докъдето аз се качиш, без да го читнеш. Но как се ли? Ами... Давай. Влизам. Опа. Уии! А, това беше изи. Добре. Идвай. Опа. Точно. Ай, карай ти таз. Дръж! Мале, за малко беше заминала. Монстър! Нямам думи. Едно нещо ще ти дам да свършиш. И ще го изтропиш. Ужас. Добре, че това си е тук, че не знам. Моля ти се, дръж я таз. Ох, вземи ми. В ръка да ти я давам. Ще не мога да куче. Дръжа ти го. Заболява корема. Не влезе. Не. Опори се ти майната ти, не мога.
мога да дишам. Ох, стой малко, вода ми трябва. Не, ти я служи, де. Чакай, си изплюя водата, катвай се, вика, къде да се кача, бе? Къде отиде? Не, бе, достатъчно не мога мина. Къде, защо си не си направил път до тук? По-ми е трудно да го издържи от Try Not To Laugh. Влез... Ох, майко. За една бройка. Не, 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 не! Как я хвърли? Маше, ти хвърлата си, какво стана? Чакай, мръдни, мръдни. Дръпам ти го назад да има място. Готово, вкарвай, айде. Карано ти, остава да го изкараш, стай и... Какво прави спе? Отпред се... Знам, ама то не може да стане отпред. Добре, дръж се за... Влезе, влезе, бе, влезе, дръж се за камъните. Издига ни. Мисля, че сега ще изригнем. Ела в средата, ела в средата. Хвани ме за дупето. Добре, за главата става. На дружки, това. Така? Сега ще избият тръбите и най... Уоу! А. Добре, това беше готино. Само, че не знам защо толкова рано ни думна така, че нали, да завършим, ама окей. Добре, накрая често казано се пръснах от смях. Не ми се искаше това нещо да свършва, но ви всяко ниво си има и своя край. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да шубите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката. Зверяме се всеки ден. Благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до скоро!